Елате на турнето! Заедно с Ice Team и Мартина, Невена Пейкова, Чоко, Томето, Арти и Ани Хуанг. С подкрепата на Кафе Кремозо, Харманлийско кебабче, Зайо Байо и Борчвор. Заповядайте 10 септември, Видин, площад Динци, 19 часа, вход свободен. С медийната подкрепа на телевизия Видин, Радиогама и Видин Вест. И със специалното съдействие на община Видин. Не пропускайте!